Говорим си с GPT, по-скоро аз го питам накратко. Той ми отговаря. Това е за да мога да кажа за някои неща на по-лесно и по-бързо да ги разберат хората. Примерно, миналата седмица разбрах за един проект Montag. Това е проект, който GPT казва за него това. Първоначално аз го питах за кой е Ал Билек. И то казва, Ал Билек е известен със своите твърдения за участие в тайни проекти на военноморското ведомство на САЩ, като проекти Филаделфия и Монток. Той твърди, Ал Билек, че е бил част от екипажа на кораба USS Eldridge, който според него е бил използван в експеримент за невидимост, наречен проект Филаделфия, през 1943 година. По времето на Тесла, да, фактически неговите технологии са използвани за този проект също, и Айнщайн, те са били там. Билек твърди, че през 1980 година, това е 40 години по-късно, 37 години по-късно, бил включен в проект Монтак, който е продължение на проекта Филаделфия и е бил провеждан в подземни бази в близост до град Монтак, Нью Йорк. Той твърди, че е работил върху различни технологии, включително времеви тунели и устройства за манипулиране на мислите. Въпреки твърденията на Билек, не е налично никакво научно доказателство за съществуването на проект Филаделфия или проект Монтак. Много от твърденията на Билек са били обект на силни съмнения и критики от страна на научната общност и на други критици на неговата теория. Така че историята на Ал Билек остава предмет на спор и дебат до днес. Това е което ChatGPT казва и има силни допирни точки с това, което аз успях да намеря като видеоинформация, текст информация и аудиоинформация в интернет. Нещата, които са описани тук в това резюме на проекта, са така и в другите формати, които намерих за този проект. Само че естествено ChatGPT е много миличък. Изпестява гадните детайли, където примерно хората, които са оцелели, трима от тях, са се намерили и са направили клип, и този клип, като го гледах в канал в YouTube, говорят за тези неща, които са им правени и за нещата, които са накарани да правят те самите. Единият човек, Ал Билек, той разказва за този проект как е взет и е как е взет да работи за този проект фактически. Него не са го мъчили по никакъв начин, не физически. Главно, нали, мъчение, като другите хора, за които се говори, че няма доказателства, естествено, правителството се скрило следите, нали, кирливите ризи и така нататък, кървите пътища. Обаче се говори, че са умрели там. Убити са, не са умрели сами. Че са убити тестовите единици, момчета, руси момчета с сини очи, са търсили главно. И който не издържа на програмата за препрограмиране на мислите, на мисловната дейност на мозъка, която първоначално е била само включваща пречупване на човека по физически начин, по какъвто начин могат. Понякога са използвали наркотици като LSD и други такива, които са психотропни вещества, и карат човека, който го е взел, да вижда странни работи, страшни картинки, да усеща странни усещания по тялото си и около себе си. И фактически си представяме следното нещо. Ти си бездомен човек, момче, момчета само този проект, специално този проект, Монтак само момчета. Ти си бездомник на примерно на 9 години. Те са ги взимали от 6 годишна възраст, някой даже така казва. Това само се говори. Няма научно доказателство, няма документация, не може да се намери нищо такова, което го свързва. Аз просто казвам историята. Това е история на този етап. Ако е било истинско, пази Боже, дано да не е било. Обаче е интересна история. Пък и ние хората обичаме да слушаме за насилие. Така. Значи, ти си бездомен, рус, синьок, младеж. 12 годишен. Знаят къде си, често ходиш там, предсказуем си. Взимат те в един микробус и изчезваш на улицата, вече не излизаш, никой не те вижда. Къде отиваш? Микробусът отива в Тосмонтак, подземна база. Има видеота, има снимки, има всичко. Хората в днешно време. Има много... Туризма се е засилил супер много заради това, защото даже направиха и филм. В Netflix стана супер известен този филм. Казва се, Кобиш. Аз го гледах, обаче не ми чак толкова. Как скажеш, бе? Stranger Things. Странните неща. И разказва там няколко неща от историята. Променят на голяма степен. Абе, Netflix. Така, взимат ги. Вкарват ги в Тосмонтак. Това подземе. Заключват ги в клетки. Снимали са клетките тук. Един, дето е бил заключен и дето е оцелял. Той, като снимат клетките, усеща някакви странни работи и почва да плаче, миле. Значи през тези склон се е случило. А това е голям човек вече тук. Те направо са им взима лекала. В клетките ги слагат, не ги хранят и ги бият. И ги пръскат с топа и студена вода,
и не знаеш какво да очакваш в един момент. Така че по този начин, ако не се пречупиш, продължават с насилието. Някой за добре е дошъл специално, да не губят толкова много време, ами да ги филтрират кой става и кой не става. Кой остава и кой не остава, защото те умират в голям степен. Говори се, че са умрели от 10 до 100 хиляди момчета там. От 10 до 100 хиляди, възможно е, даже и повече момчета. Това го казват хора, които са работили там. Били са принудени да работят там, нали, под прицел. Защото, ако кажеш не, чао, бум, изчезваш и никой не го интересува общо взето. Тъй, че няма как да кажеш не. Ако имаш някакъв морал, до там си, ще се умреш с морала. Така. И тя, момчета ги взимат за по-бързата процедура, ги давят на крачка от смъртта. Не да го давиш да го изкараш, да го давиш да го изкараш, нали? Давиш го, докато не спре да рита, не спре да се блъска и да се съпротивля. По-голямата степен са умирали по този начин. Доста бързо. И да, следващия. Те са като мишки. Явно имат пет, примерно днес, където ще ги опитат дали ще станат. И ако не стане нито един от тях, утре другите пет. И така нататък. И това е в началото пет. После са били по 10, после по 20 на ден. И най-накрая вече не им пока общо взето. Колкото намерят, толкова вкарват. Сигурно са вкарвали по стотици на ден. Такива момченца. Русинилки. Така. Надявам се да е история просто. Нали? И това го правят с цел подобряване на човечеството. Правителството, това е, нали? Който оцелее след побоя, изнасилванията, отвратителните визуални театри пред тях, наркотиците, давенията и други страшни неща, за които даже не искам да спомислям, че са възможни, вече са програмирани фактически. Нали? До такава степен пречупват ума, тялото и волята, че те стават вече кухи човешки същества, които могат да бъдат накарани да направят каквото им кажеш. В момента, в който го кажеш, веднага. Дават им ключова дума. Примерно, ако си препрограмиран, твоята дума да кажем е розова чаша, защото това е пред мен сега. И той като чуи тая дума, по телефона някой, нали, пускат ги след години, които, нали, успеят да видят, нали, че могат да ги пуснат в публиката и да имат собствен някакъв там живот. Макар че какъв ли живот ще е това, след всичко такова. И му казват, ало, розова чаша. И този човек става съвсем различен. Той става, като са го програмирали. Започва да си спомня за примерно бойни изкуства, за тактики военни, как да се борави с оръжие, най-различен вид с експлозиви и как можеш да действа в дадена ситуация, за която е трениран. Това е нещо, което, нали, го има в филмите. Ключова дума, човекът става друг, става супергерой, супер злодей и така нататък. Обаче, нали, в този проект, не само това е странното, че ги програмират, ами за какво ги програмират. Казват, че тя, нали, в YouTube, как ги гледам, говорят, че са били пращани на мисии напред и назад във времето. Минават през Старгейт, през Звездна порта. Значи тя в Монтак не само, нали, препрограмират мозъци, ами имат и технология, страшна технология. И главното за това място е, че цялото, всичките му там подземия, то е огромно, то е, нали, голямо място. И има етажи. На различните етажи има различно ниво на технологично развита апаратура. На най-високите нива, най-видимите, са някакви неща от 30-те, 40-те години. Надолу са 70-те, 80-те, 90-те. По-надолу вече са някакви извънземни работи. Някакви неща, за които говорят The Chair, стола. Вкарват някакъв, който е трениран и е оцелял. Вече говорим за оцелели, но някои са се отишли лека им пръст. И вкарват човека. Той доброволно се сяда. Той човека някакво да каже, някак не може да кажеш нищо. Сяда, програмиране. И на този стол, който е правен по проект, който е даден, така се говори, от извънземна раса, не от хора. От някаква високо развита технологична раса, която не живее на нашата планета. И има, нали, пакт с нашите там, с земляните, че може да го използваме. Това нещо позволява на то, който седи вътре и знае как да го оперира, да го управлява. И те, които управляват самия процес да върви както трябва, електромагнитни резонанси, отваряне на портали, човека за какво си помисли, първо го вижда виртуално, показват го на екран, показват мислите му на екран, като на филм, пред него или на къде трябва там да го наблюдават, какво се случва. И когато му дадат команда, той може да го материализира. Те там имат голяма електронна база, която им генерира много силен ток. И той ток, аз не разбирам цялото електричество толкова. Просто говоря, че е толкова силен, че дава възможност нещата да се материализират с тези технологии. Не знам, аз лично мога да си представя как е възможно такова нещо. Ама аз имам много развита фантазия. И съм гледал супер много филми. И съм слушал странни интервюта на хора от най-различни такива сфери, научни.
и обясняват за антигравитация, за антигравитики, за най-различни левитации и резонантни технологии, нулеви енергии и така нататък. Че, нали, аз, окей, към бре, смятай, това нещо е съществувало сигурно. И в крайна сметка става ясно, че тя, дето правят проект Монтак, целта им е да отварят дупки в пространството, да минават напред-назад във времето, да променят времето, както им харесва историята. Нали, те им позволяват, явно извънземните казват, отивайте тук и прейс това, защото ние сме по-малки от извънземни, да кажем. Те са по-висши и те контролират нашите. И им казват, отивате в Ерикоя си година, местите това, убивате това, правите това, правите това. И нашите момчета ходят и се връщат. Ходят и се връщат. Възможно е даже и да взимат предмети от другите места и да ги, носят тук за анализ или за някаква друга там функция. Говори се, че са... И аз сега чудя се, защото лично не вярвам Исус Христос да е бил истински човек, понеже си направих проучването и се оказва, че историята на Исус Христос, ай, Христос няма го наречем, на Исус от Назарет, е взета едно към едно от друга историческа личност, за която има доказателства, че е бил жив, Зорастър. Там Зорастризъм и така нататък. Като цяло Библията е пренаписана книга и те момчета, деца ходили напред-назад във времето, обясняват, че са били там, когато Исус, когато Христос, да, Исус е бил на кръст, разпънат, нали? И са взели от кръвта му, нали, от краката там, където е бил, нали, с пероните. И са си взели кръв и са се махнали. Друго, което обясняват тия хора, е, че всички, които са оцелели и които са имали тая дарба, той вид дарба, защото имат различен вид дарби. Някои могат да контролират телекинеза, някои нали, могат да контролират от разстояние работи, това е като телекинеза. Други могат да се настройват мислите на различни частоти много лесно и по-лесно от другите. Те всички го могат, но някои са много добри. Други материализират по-лесно. Трети, като пътуват, не им пречи чак толкова, защото има такива, дето влизат и нещо несъвместимо машината с техния био отпечатък го наричат и ги обръща отвън, отвътре навън. Смисъл, буквално червата ти излизат отвън, кожата ти отива навътре. Смисъл, обръща ги и ги убива. Трети са дематериализирали, направи изчезват такива, стават на прах или на друг такъв химичен състав. Разгражда ги до химични елементи. И, значи това е страшна енергия. И те, които са успели и са върнали, първият тест е бил да отидат на едно също място. Те не знаят един за друг. Всекът се съберат и като са събрали и говорят за това нещо и става ясно, че всичките са били на едно и също място. Първо, за първа задача. И това място е някъде напред в годините, много напред. 2600, коя казаха. А общо след няма значение, много напред от времето, стотици години напред. И казват, че виждат едно и също. Виждат струшено, разчупено от война ли, направо децимирано място. Няма планини, няма дървета, няма растителност, няма никакъв признак на живот. Има само асфалт ли, безкрайно такова като асфалт, пространство. И пред тях една голяма, златно изглеждаща скулптура на човешко същество, или на човешко изглеждащо същество. И в краката му пише нещо, на както ние ги описваме сега. Монументите, но не се знае на какъв език е написано. Всичките влизат и го виждат това нещо. Това може би е като тест за калибриране. Девет. Дали са калибрирани с машината, мислите им с машината и такива работи. И отиват и се връщат. И другите не знаят, нали? Те не си говорят много помежду си. Някои си говорят, но някои не. Пълен контрол. Нали, в този момент. Те живеят там. Които са оцелели, те живеят там. Докато или не ги изпържат мозъците им от експерименти, или те сами не намерят някакъв начин, такъв бюрократски или не знам какво, да излязат. Сега, тя, дето разправят историята, тя тримата, те се казват, чекай, ето е тук. Един се казва Албин, другият Дънкан Камерън, третия Престън Никълс. И Дънкан Камерън е той, който е бил на стола. И това е интервю, което гледаме преди 11 години, поснато. А пък миналата седмица гледах интервю, което е поснато преди 2 години. И в това новото казват едно нещо, което в това старото интервю го крият. Правят се, че не знаят кой, не знаят какво, ама всъщност знаят. Това, за което говоря, е, че За да прекратят всички тия гадости, дето правят с хората, с децата и така нататък, решават да създадат, материализират. Явно са се говорили Дънкан и Престън. Престън е той, дето управлява електрониката, пък Дънкан е той, дето бил на стола и материализира. И двамата с Престън и Дънкан се говорят и казват, ай, що не материализираш нещо, което да оплаши тя началниците и да кажат, дърпам шалтера на целия проект, защото нали, не е толкова стабилен, колкото си мислихме. И той, нали, те са съгласни, защото искат да направят каквото и да могат, само да избягат това. И настъпва някакъв нали, момент. Той е Дънкан Камерън сяда. Спрестън казва сега момента. Дънкан се представя нещо като голямата стъпка.
И голямата стъпка, ама само че с черна козна. Голяма черна козна, много високо нещо и го прави така, че да е супер гладно и ядосан. И той нещо се материализира някъде там в базата, в долните нива. И явно действа, защото почват малко малко машините да излизат извън строя, чуват изстрели, хора, паника, насякъде бягащи лица, те с нашите почват, нали, да се изявят малко като герои, то престан електрониката и Дънкан. Опитват се да освободят колкото могат хора. Затова не ми се вяра много. Избягали са по някакъв начин, след като са направили суматоха, може би. И се избягали и говорят за това нещо. 11 години по-късно. Или нещо такова. И сега вече идва въпроса, да вярваме или да не вярваме. Много интересна история. Извънземни, вътре там са работили и рептилоподобни такива. То престан вика до моя кабинет и беше кабинета на един рептил. Мъж висок, с голяма уста, целият в, нали, такива кожа, като крокодилска кожа на кожата. Имаше опашка, но е криеше, вика. И обичаше да пи, какво беше? Някакво гориво. Или смазка за някакво масло. Нали, вика, аз си взимам масло да сложа на машините, където правя. Той почна от неговия кабинет, чука на моя. Вика, я дай го я това нещо и го мириш. Опита го с дълъг език. Той влича го някакво подобно там. На два крака. И казва, много ми хареса това нещо, намери ми още. Най той ни казва така, той казва, мор, още, някакъв зер там. И нашето момче какво прави? Отива с картата, взима още от хранилището, носи му и оня се е напил. Говорим за пияни рептили в тази история. За извънземни, за пияни рептили, за жертва, за деца жертви и общо взето високи технологии. Супер странна история, мол так. Google знае доста неща за тази история, защото то заради филма стана известна и самото място стана известно и сега най-новите клипове, като пишеш в монтаг, гледаш някакви лапта, как хора ти тагват с спрелове, влизат вътре в базата, тя цялата е наводнена, нали, дълбоко наводнена, влизат до където могат да влизат, хората ти там търсят си билята, даже вече няма и военни, които да ги пазят, защото преди явно има военни и ги е къшкало, нали, някакви хеликоптери има там, където отиш в близост на обсега на там опасните експериментални машинари и така нататък. Идват хеликоптери, идват военни и те търсят. И ти трябва бягаш. Това е било преди време. А даже има там огромен радар. Такъв авиорадар. С този радар. Той им помагал, нали, да приемат и да предават. И вътре, те като правят това разходката на мястото, защото те като излизат от там, с тези сървайвърите, тримата, почват да правят документират и да търсят хора. Нали, какво се е случило? Някакви доказателства търсят такива. И влизат в сградата и обясняват тази апаратура, от коя година е, тук по стените, какво има, то генератор, кафе, това какво е, това на кое. Всичко това го има в YouTube, много интересно. Обаче не знам дали е било истина, защото преди 11 години тя казва, че не знаят кой го е направил това чудовище, а той е между тях. Сега аз да съм бил, и аз да кажа, ми не знам, не знам кой, не знам. И другия до мен да знае, и той да се прави, ми не знаем, не знаем, не се знае кой, няма как. И после ти казват, да, аз бях, нали, и така, и общо взето как да вярваш на такива хора. Но историята е интересна. Не, на мен ми е много интересна. Такива история пълно, такива проекти, правителствени черни проекти, с бюджет, за който не се знае къде идва и къде отива и колко е. Пълно е, особено американски. Те ще има още истории.